Убийците, които кръсиха Мерлин Менсън и компания. Дейзи Берковиц. Прозвището си китаристът взема от името на Дейвид Берковиц, известен още като синът на Сам. В Ню Йорк през лятото на 1976 убива 6 души и ранява още толкова. Когато бива разкрит и заловен, Дейвид твърди, че бил подтикнат към действията си от сатанинска секта. Джинджър Фиш. Барабанистът се спира на доста колоритен кръстник, а именно Хамилтън Хауърд Албърт Фиш, сериен убиец, педофил и канибал, известен още като Сивия човек, бруклинския вампир Луния маниак, екзекутиран в началото на 1936, което показва, че е имал доста житейски стаж, наситен с престъпления и безнаказаност преди да получи възмездие. Джет Грин. Брадли Марк Стюарт. Той е втория басист и един от основателите на рок-бандата на Мерлин Менсън. Той умира в дома си в Калифорния на 8 октомври 2008 от предполагаема свръхдоза наркотици, вдъхновен от прочутия осквернител на гробове Едуард Чудър Гейн. Американски сериен убиец, осквернител на гробове. Осъден е за убийството на 2 жени, но се предполага, че жертвите му възлизат над 10. Неговите престъпления придобиват широка популярност, след като властите откриват, че Гин е изравил трупове и е изработил от тях страховити трофеи и сувенири. Историята за него е много дълга. Голяма част от филмите днес са базирани на негови реални събития. Тъмната страна на Мерлин Менсън и хората до него. Това не е всичко. Следва продължение.